ръчете. Добре. Така. Така. Едно, две, три. Върти се, върти се, върти се, върти се, върти се. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Какво е това, мама, сте направили с Криси? Знаеш ли? Не, мамо, не знам. Криси, какво е това, маме? Това е един замък пират. Пиратски замък. Да, пират замък. И сега трябва да слезе. Трябва да слезе. И сега и там горе може да се качи на кой. Криси, какво е това, маме? Не знам. Акула пират. Акула пират? Не. Не е ли замък с пират? Замък пилата. Замък. И това е голямата стълба. Има ли стълба сте? Това е голямата стълба. Това е голямата стълба. Да. Може трябва да там вътре. Да отворят. Да влиза там. И там. Ето там. Така. Някой да гледа от пожур. Чето. Остриква злато. Айде, цо. Не може.